на Карагьозов, който ще представи постиженията в проекта АТАС. Приложни технологии за подпомагане на управлението на многоязично съдържание, представяне на възможностите на услуги, тази повече да ги правя време. Диман е докторант в университета по образование и информационни технологии. Здравейте, радвам се, че имам възможността да представя пред толкова млада и разнообразна аудитория проекта АТЛАС. Накратко, какво ще ви разкажа днес? Проблемът с информацията, която ни залива в момента, е ясен, може би, на всички, но все пак ще обърна кратко внимание на това. След това ще разгледаме как лингвистичните технологии, езиковите технологии могат да ни помогнат да се справим с този увеличаващ се поток от информация. С няколко кратки примера. И след това от примерите към практиката, ще преминем към проекта АТЛАС, който представлява кои са партньорите, кои какви достижения в момента има, какво е бъдещето. И в последната част на моята презентация искам да ви разкажа за един use case, наречен iLibrarian. Това е услуга достъпна за всеки, но за нея малко по-късно. Информацията днес. Всички знаят, че информацията идва по много различни канали, кои по-интензивни, кои по-пасивни, но ние трябва да се справяме с многоезична и разнотипна информация. Като казвам многоезична, това е всъщност предимство на информацията, не е недостатък. Защото ние живеем в многоезичен, поликултурен свят и всяка култура има собствен език по най-добър начин. Човек изразява мнението си и идеите си на неговия майчин език, така че разработвайки софтуерни приложения или правейки съдържание само на английски или на някои от другите основни езици на света, не е правилно. Така че това, че информацията е многоезична, е много хубаво, но също така налага доста по-сложни решения, така че да може човек да осмисли тази информация, която ни залива. И всъщност информацията трябва да бъде анализирана и обработена, да можем ние да я използваме ефективно. Може би сте виждали тази жена няколко пъти. Тя винаги е много заета, претрупана с работа, в случая с информация. И темата на презентацията днес е как да им помогнем всъщност. И предложението, което аз имам, е да разширим нейния, а и нашия кръгозор, използвайки лингвистичните технологии. Всъщност, какво са лингвистичните технологии? Ние знаем, че компютрите могат да обработват информацията доста ефективно, но хората са тези, които я разбират. От друга страна, хората имат ограничен капацитет за обработка на информация в единица време, докато компютрите, нека си го кажем направо, те не разбират информацията. Всъщност, с помощта на лингвистичните технологии ние се опитваме да повишим нивото на разбираемост на информацията от компютрите, което пък води до увеличаване капацитета на хората за обработка на информацията и това би довело до повишаване на производителността. Така че пътя, по който искаме да помогнем на жената с документите, може би е правилен. Преди да пусна пример, искам да ви покажа няколко основни принципи за прилагане на лингвистични технологии. Те са произтекли от практиката.
всъщност цялата ми презентация този път е доста практически насочена, не теоретически или научно. За да се справи човек ефективно с големия обем данни, информацията обикновено трябва да се раздели. Така че принципът разделя и владей тук е приложим на 100%. След това човек трябва да се фокусира само върху най-важните аспекти на информацията. Не е нужно да се прочете целият текст, за да се възприеме той като значение. Достатъчно само някои важни аспекти, които са поднесени на читателя по подходящ начин. Също така, ние мислим асоциативно, когато четем нещо, ние се сещаме за нещо друго, второ, трето. Така че лингвистични технологии също могат да ни помогнат за намирането на подобни информационни блокове, така че да разширим познанията си в дадена област, тръгвайки от някой информационен блок. И четвъртият принцип, който тук съм отбелязал под компресиране на информация, всъщност това не е архивиране, език, прави, така нататък. Това е всъщност запазване на съществената част от информацията и индексирането по подходящ начин с цел по-бързо намиране на това, което ни интересува последствия. Но да се върнем към примерите, всъщност да започнем с тях. Разделянето на информацията. Един начин да се раздели информацията е по важност. Лингвистичните технологии, езиковите технологии могат да ни помогнат, използвайки статистически и лингвистични методи за определяне кои са най-важните аспекти на купчината с информация, която имаме. Когато информацията бъде разделена на малко по-малки купчинки, групирани по важност, човек може да се фокусира вече в зависимост от неговите предпочитания върху една, втора или трета купчинка. Друг начин за разделяне на информацията е по предварително зададени теми или автоматична категоризация. Всъщност, процесът на категоризиране на информацията, също няма да ви отговоря за това, защото вие всички знаете колко важно е това за намирането в последствие на информацията. Лингвистичните технологии ни помагат това нещо да се, този процес да се автоматизира. Естествено, в началото има един процес на трениране, на подобряване на модели, но в някакъв момент ние достигаме до момент, в който когато идват нови информационни обекти, те автоматично попадат в една или няколко категории. Тук в пример съм дал примерно 5-6, но те могат да бъдат стотици и вече правим експерименти, които има хиляди категории. Така че с нарастването на броя на категориите, в които даден информационен обект се категоризира, автоматичната категоризация подпомага много повече хора. Както виждате тук, има няколко, които не са категоризирани по други, примерно политика, не са разделени на теми. Така че другия начин за разделяне на информацията е в неизвестни теми, т.е. темите се моделират в зависимост от това какво в момента съществува. Т.е. политиката може да се раздели на международна политика, конфликти, тероризъм, други може да се разделят на пари, банки, лекции, науката на математика, физика и така нататък. И това всъщност лингвистичните технологии могат да го направят вместо вас. Един от аспектите на това как хората възприемат информацията и как се учат от нея, като съпоставят нещо, което се е случило в миналото, с нещо, което е в настоящето. И човек може да сравни тези две, както казвам, неща и да си извади заключения. Какво е станало, защо е станало така и евентуално как може да се, какво може да се случи в бъдеще. В случая, всяко от темите, които разгледахме в предишния пример, може да се представи като динамична, като динамика във времето. Така че, примерно в този пример за политика в предната седмица, примерно се е говорило 24 статии, тази седмица има
три нови. Това са просто съвсем древни примери. Когато говорим за поток от информация, говорим за стотици, понякога хиляди информационни обекти, които човек трябва да обработи, за да може да вземе информирано решение. Друг аспект на лингвистичните технологии, които подпомагат справянето с информационния поток е да се определи мнението на хората, което е всъщност важно за нас. Дали е позитивно, дали е негативно, дали е обективно. Например, след реч на някой политик, коментарите във форумите могат да се разделят на позитивни и негативни. Хората, които произвеждат и предлагат услуги, те се интересуват не толкова от позитивните и негативните, но от обективните оценки на техните продукти. Така че лингвистичните технологии също могат да ни помогнат за това. След като сме определили малко по-добре купчинките с документи, които искаме да обработим, ние можем да извадим от тях вече само смислови неща, които ни интересуват, фактологията, важните концепции, идеи. Така че лингвистичните технологии могат да помогнат да идентифицираме хората, организации, институции, географски понятия, дати, връзки между тях, за да може в последствие тази информация да бъде, както казах, индексирана и по-добре да се намира. В примера, който е долу, имаме един човек, един град, една дата. Така че това е съвсем кратък пример да ви подскаже за какво става дума. Друг аспект на смисловите извадки от текста е, всъщност това са две изречения за Стив Джобс. Но не е нужно да ги четете. Достатъчно е лингвистичните технологии да ви подскажат всъщност кои са важните неща в този текст, дори в тези две прости изречения, за да добиете представа за какво става въпрос в текста. Друго интересно приложение на лингвистичните технологии е подсказване на потребителя какво допълнително той може да прочете на дадената тематика. Това може да бъде базирано на чисто текстовата информация, но много по-прецизно се много по-прецизни са предложенията за подобно съдържание, когато се използва фактологическата и смисловата информация, която сме изведели в предишните стъпки. Също така, много интересен аспект е предлагането на подобно съдържание на други езици. Тоест, ако ние четем нещо на български, но има информационни обекти, например новини на английски на същата тематика, е хубаво да можем да предложим на потребителя и това. Той ще реши дали да чете английските или не. Но това, този проблем е свързан с тъй наречения машинен превод, който бива статистически или базиран на примери, а всъщност напоследък се прилагат хибридни подходи, които да подобрят тези два предишни метода. И всъщност искам да ви представя един европейски проект тук, iTranslate 4, който всъщност завърши вече в продукция и може да се използва за превод на не само от английски на други езици, но те предлагат много езикови двойки с доста високо качество. И друг аспект на на обработката на текстови информационни обекти с лингвистичните технологии, правене на резюме, обобщаване на текста, може да бъде на един документ, а може да бъде и на колекция от документи. Така че човек, когато седне на компютъра си сутринта, може да получи нещо като обзор, какво се е случило и прецени коя част от информацията е важна за него или не. И всъщност сега от примерите към практиката
за проекта Атлас, да ни разкажете след не. Атлас е многоезична платформа за обработка на съдържание, контент менеджмент система, която използва различните технологии. Тези примери, които ви показах, всъщност те са реализирани в Атлас и могат да се използват доста лесно при изграждането на един уебсайт. Атлас може да се използва като услуга облачна, много модерна облачна услуга. Също това е Software as a Service на IT Atlas Project EU. Част от лингвистичните технологии и технологиите за управление на съдържанието са достъпни за интегриране в други системи, за софтуерни системи през програмен интерфейс API. Проектът Атлас е спонсориран по програмата ICTP Speed на Европейската комисия, което означава, че това е проект за интегриране на вече съществуващи решения в едно цяло работещо нещо. В случая ресърч в този проект не е правен чак толкова много, колкото интеграция и изследване на отделните парчета, които са съществували. Също забравих да кажа, че проектът Атлас реализира лингвистичните технологии на едно и също ниво на 6 езика. Български, английски, немски, гръцки, полски и румънски. Виждате тук консорциума на проекта. Тетрапон е координатор от България. Участват Института за технологии и развитие ITD, Института по български език Камбан, гръцка фирма Атлантис, Полската академия на науките, университета в Ханов, университета в Яши, Румъния, както и университета Задар и ДФКИ. В момента се намираме в третата, последна година на проекта и се фокусираме главно върху популяризиране на резултатите. Естествено, Атлас е жива система, тя непрекъснато се развива, но основните цели, които сме си поставили, са реализирани и затова популяризираме проекта. Това, което искам да ви покажа като заключение, е един use case, наречен Айла Дрегена. Това е персонална цифрова библиотека, т.е. всеки може да я използва. Достатъчно е да се регистрирате с имейл и парола и може да си добавите съдържание, което на вас ви е интересно. Може да добавите един документ, а може да добавите и архив от документи под формата на ZIP, например. След това вече всичко започва да се случва автоматично. Изваждат се метаданни за дадения документ, определя се неговия език и след това се изваждат най-важните концепции, идеи, имена и факти и така нататък. Вашите документи се категоризират в 80 основни категории. Основни имам предвид, това може да бъде политика, спорт, околна среда, но не много по-надолу, не много по-специфично, но това се случва на 6 езика на проекта. След това може да получите подобно съдържание, базирано на текстовата информация или смисловите извадки, или в зависимост от предпочитанията на потребителя, да може да се интересува от нещо специфично, така че да модифицира алгоритмите за намиране на подобно съдържание спрямо неговите предпочитания. Също така предлагаме и кратко резюме на текста, като има два подхода в зависимост от дължината на текста, дали е кратък и може да се направи extractive summary, или е дълъг и трябва да подходим по по-различен начин, защото в случая extractive summary не работи както се очаква за дълги текстове. След като си качим документите, ние разполагаме с една наша библиотека, която може да
организираме по начин, който нас ни харесва. Може си да системата предлага автоматично моделиране на теми, пълнотестово и семантично търсене и групиране на вашата информация по разпознатите метаданни. Всъщност, аз не бих искал да кажа заключението, грешната в слайда. Всъщност, нека да започнем една конструктивна дискусия как лингвистичните технологии могат да ни помогнат и на кого са, за кого са всъщност лингвистични технологии. Затова имам просто отговор за всички нас, но конкретно може да се използват от всеки, който оперира с голям обем данни, библиотеки, издателства, медии, медийни агенции, онлайн книжарници, банки, застрахователни компании, адвокатски кантори и така нататък. Тоест, това не е едно решение за всички, това е един подход, който може да се приложи към всички хора и организации, които работят с многоязично съдържание. Сега въпросът е дали сме успели да помогнем или дали ще помогнем на тази жена да се справи, така че бюрото е да отвлече както картинката много ясно. Надявам се, да, това е пътя за справяне с потока от информация. И преди да приключа с моята презентация, искам да ви кажа, добре, това ще го оставим за дискусията на по-късно. Благодаря за вниманието. Благодаря на внимание. Въпроси? Аз се съставя като грешно място. Бих искал само да спомена, че той не посочи, да речем, потенциален потребител от типа на Европейската комисия. Да речем една от услугите, които се предвижда, да помогнат на комисията да се справи с отговорен, подобно на тази жена, която каза, че може би най-големият потребител на подобна технология трябва да бъде подобно международни организации. Да речем и UNESCO, защо не е UNESCO. Ние направихме нашия сайт на катедрата при UNESCO, използвайки друга тяхна система, а и Publisher. Въпроси? Може да покажи сайта на катедрата при UNESCO. Това е... Докато помислим за това, бих искал да кажа още две думи. Първоначалната идея за този семинар беше заедно с колегата Ставри Николов да организираме семинар от тип семинар на живи лаборатории, в смисъл да се създаде една конструктивна, креативна среда, където да дискутираме нови идеи, предложения, как да се развие, как да се подобри, как да се интегрират, как да се създават нови подобни системи, за да нашето желание да стимулираме този тип подход. Това още в началото така декларирам, че ако се получи подобен резултат, това ще бъде най-добрият резултат от семинара. Внимание тук, въпрос? Да. По-особен iLibrarian, този сайт, който сте направили, в сравнение с други подобни решения, например от типа на Mendeley, писал, които позволяват организация на, примерно, на статии или документи и други неща, които човек има. Аз не съм запознат с тази система, която ви казвате, но това, което демонстрира iLibrarian, всъщност е как лингвистичните технологии могат да се използват заедно с контент менеджмент системите. Всъщност, да, добавената стойност към вашето съдържание, тези смислови екстракти и начинки за търсене, cross-lingual retrieval и самаризация, което не съм сигурен, че в много от свободните системи съществува. Но пак да кажа, iLibrarian е една инсталация, един вид на
направена с помощта на Atlassian. Сайта на ЮНЕСКО е друг вид сайт, направен с това. Той в момента не използва тези лингвистични технологии, но в момента, в който се появят допълнителни документи, библиотеки, това е предвидено, лингвистичните технологии, като ги представих в примери, биха помогнали на хората да се ориентират по-добре в информацията, представена на сайтовете. Всъщност, докато разработвахме проекта Atlas, търсихме подобни решения, т.е. контент менеджмент система, която интегрира в себе си лингвистични технологии. Има няколко подобни, реализирани под формата на плъгини или модули. Например, в Drupal може да се интегрира OpenKLAS, система, която предоставя нещо подобно, но на английски. На езиците в мултикултурната и многоязична Европа, като има толкова много езици, едноязично решение не би било подходящо според нас. Да, в какъв формат може да бъде текста, който се подава? В опозът, какъвто имате, PDF, Doc, Text, RTF, OpenOffice, Word, други електронни книги. Не си ги спомням изустно. Реално погледнато, ние разпознаваме текста от 12, 13, 15 различни формата, най-често използвам, така че по същия начин и изваждаме метаданни от тези цифрови формати. Всъщност това, което се покажа в началото, последния кол в FP7, който ще бъде обявен може би юни тази година, се фокусира върху обработката и анализа на мултимедийно съдържание, т.е. не само текст, но това, което е интересно, ще бъде анотиране на изображения, аудио и така нататък, излишна семантична информация. Така че бъдещето развитие на Atlas би могло да бъде обвързано в някакъв начин с разширяване на чисто текстовата информация, която се обработва с обработка на повече медийни ресурси. Да, още един въпрос. Правили сте някога експерименти да сравните, примерно, семаризацията на текстове или пък категоризацията им с това как би ги направил човек? Т.е. колко добре се справят вашите алгоритми спрямо един експерт или един не-експерт, човек, който му дава същите задачи? Ние проведохме няколко, всъщност два evaluation раунда на функционалностите на iPadRevient и iPublisher и имаше въпроси, които хората, след като използват системата, попълват. Един от въпросите беше доколко намирате за точна категоризацията, свърши ли ви работа самаризацията, която получавате, т.е. съмарите, които получавате. И преобладаващите отговори бяха задоволително, много добро и отлично. Тоест, то е доста трудно да се измери всъщност колко полезно е съмарито на един човек. Но специално за категоризацията мога да говоря с каква точно са алгоритмите работят. Ние използвахме един малък корпус на Reuters, който е разделен на тест и тренинг документи. И успоявността на алгоритмите, които имплементирахме тук, са 89%. Малко над 89%. Но ако искате
повече технически детайли можем да поговорим и сега и после, как прецените. Началото обещаващо, може да бъдем на Диман, той ще бъде много отговарят на други въпроси.